поздравить. Это ваш первый эпизод в Сценарии. Не пофиг, мне за проект започа с клипа. Ну, сега мерихме вече Айран. Сервера е на 9.2. Чайте. Тук сме в една пещера. Ай, че ето време да справим къща. В този епизод ще направим къща. Къде? Ой, ще преживяваме нещо по-скоро, няма да правим къща, най-вероятно. Извинете малко. Извинете. Така, тук сме отново. Тейли. Значи. Ари! Как можах да не можа? Да не мога да скоча едно блокче направо. Се намразих. Да, да. Аз да не съм читър. Поговоря за прасенцето. Ах! Да схрана ще я махнем тук. Ти. Аре. Няма си правим къща. Защо си пуснам флая?